Радичките те като удари отгоре. Обла като фърниш камъчка, като каза и като влезна. Не, ликнал въздух. Напред и падаше. Точно това легна. Аз съм страничен на педа. Там една копия. Верно е, една на покрива там. Една през мирари. Правих друго. Скачах коня, правих кълбо напред, фащах двете брати и коня. И Йовика даже направих кълбо. Запъриш една брата. И после се скачах. Обаче... Добре, не за кухнята, верно. Чакай, Мене ли беше? Да стана после. Добре си, добре. Са през твоето рамо. И бразата удари нагоре на мишената. И там да нагоре и се чува се, сериозно все едно. Вие за какво сте Абе, може и какво става с него? Той да ти каже, той ги разбира. Шефу, кажи са. Само ти са на това. Само ти са на това. Абе, човек, 13 епизода, които са заснети, Влади, Димов грешка с друга грешка с Абе, стига, така си ти на главата. Да имам друга грешка, за да се пропуснал. Не. Чакай, стой сега. Това не е обидно, че ти... Не бе, аз ти казвам как ще направя. Защо се на главата на тая? Стига, до глава е... Айде на терен. Девид иска всички. Що? Девид иска всички на терен, тези, които трябва да минат през пропс. Да. Тези, които трябва да вземат, те са кауър сини, трябва да вземат едни щитове там при пепи. Има симерийци, кауър сини, всички на терен. Прием, Девид иска всички. Готово. Много обичам да моите работи, не са много, лошо е, че покрай истината много лъжа казват.